Ти... Какво? Трябва да е... Аз ще оправя после. По прозорците. А? Така. Да. Цяло лято. Пуска! Голямо магари. Вчера имаше така да чака тук. Голяма. Много голяма. Джиджо, аз по Джиджо. Гизмо изглеждаше пред нея като малкият Гизмо в момента. Така ли? Да. Баси. Дуса! Дай пръската. Дай. Настанал бая дебел. Дебел. Дебел ли? Да. Ще го вкарам в форма. Ще го вкарам в форма, бе, като. Айде, ела тук. Пуска. Шишо, ела тук. Ей, шиш. Дебелак.